Изучаването на Слънчевата система е ключова част от астрономията и космическите науки. През последните десетилетия, с помощта на спътници, сонди и роботизирани мисии, научаваме все повече за планетите, техните луни, астероиди и спътници. Изследването на вулканичната активност на Йо, един от най-динамичните спътници на Юпитер, е предизвикателство за науката и технологиите. Нашият проект представя концепция за робот-хуманоид, снабден с сензори за топлина, прахови частици и инфрачервени лазери. Ще предава събраната информация към научна космическа станция. За да постигне апаратът до Йо, ще бъде изстрелян от Земята с помощта на ракета-носител. Роботът е проектиран във формата на хуманоид, за да може да се придвижва ефективно по неравния терен на Йо. Основните му компоненти включват механични, адаптивни ходила, позволяващи движение по нестабилната повърхност, ръце с манипулатори, способни да вземат проби от почвата и скалите, термична защита, устойчива на екстремните температури, предизвикани от вулканичните изригвания. Роботът разполага с усъвършенствана сензорна система и комуникация, инфрачервени сензори за топлина, които ще засичат температурните изменения и активността на вулканите, сензори за прахови частици, които ще анализират състава на вулканичната пепел, инфрачервени лазери за изпращане на данните към Земята. Събраните данни ще бъдат изпращани към научна космическа станция на Земята за анализ чрез лазерни комуникации. Това е нова технология, която предлага значително по-висока скорост на предаване на данни в сравнение с радиото. Лазерните комуникации използват светлинни сигнали, например инфрачервени лазери, за изпращане на данни. Времето за предаване на данни зависи основно от разстоянието между Земята и апарата. Изследването може да продължи няколко години в зависимост от издръжливостта в суровата среда, захранването и интензивността на вулканичната активност, Нашата идея съчетава модерни технологии с научно въображение, за да направи възможно изследването на най-активния вулканичен свят в нашата Слънчева система. Чрез данните от Йо можем да подобрим моделите за прогнозиране на вулканичните изригвания на Земята. Това ще позволи по-бързи и точни предупреждения за населението в рискови зони, намалявайки щетите и загубите на животи. Сензорите за прахови частици, използвани от Йо, могат да бъдат адаптирани за мониторинг на въздуха на Земята, като следят нивата на фините прахови частици и замърсители от промишлеността и горските пожари. Събраните данни ще помогнат за разработване на ефективни филтриращи системи и методи за намаляване на замърсяването. Изучаването на вулканичните процеси на Йо, който е най-вулканично активното тяло в Слънчевата система, чрез проектирания от нас апарат за изследване, ще ни даде по-ясна представа за ефектите на масивните изригвания. Анализът на газовете, отделени от вулканите на Йо, може да помогне на учените да предвидят въздействието на вулканичните изригвания на Земята върху климата и атмосферата.